въпросите, ако искате, пуснете. Но смятам, че в момента не е дошъл. Кимоната ви не са третирани с нищо за чупане на главата. Окей. Сега все още няма окей. Това, което чакам, е партньора да разгърне раменете. По края. Сега. Това е важно. Окей. Стъпка напред, за да не се предвидите. Към нея. Така не. Към нея. О. Облечете напред. Окей. Поддържайте контакт. Катате дори сено, катате дори кайтен наги. Сякаш той прави кайтен наги. Окей. Това поведение. Ако не го направите, попадате в дупка. Когато ви изтеглят, това поведение. Същата идея, ката дори, тори, когато влезе, той се възползва от този момент и сега става вики. Значи да свари ваза, няма разлика. Свари ваза. Свари ваза е пак същата идея. Свари ваза. Няма разлика. Горе, когато идва, приемете. Приемете. Сега. Окей. Трябва да... Които сега ще бъде малко такъв термин. Използва някой. Да. Ти на мен и аз на теб, да. Още не. Продължавай. Да. Тоест напомняйте на Тори, че сте там. Не умирайте. Окей, не е
от страната на поражението, тъй като такова няма в игра. Когато идва, приемете го. В него. Винаги бихте могли да напомните на другия за себе си. Винаги. Има начин да му кажете, аз съм тук. Но сега влизайте към него. Към него, контрол, долу. Най-малко държите контакт. Сега. Айде, кьо.